Нещо по-тихо. Да си кажи нещо, кажи душа. Как ти скажи? Малко да душа кажи, моля ти. Искаш ли правиш? Мале, какво става тук? Как става това? Мале, какво става тук? Стана ли нещо? Аз се казвам Нела Ганка, съм баба наркоманка. Смъркам, Даши. Този вече някой ще прибия. Смъркам, Даши, пуша, пия, нещо нататък беше. Много добре. Така, Оле, дай още един подъл. дай ще кажа друго. Ама искам аз да в следващия един. Зайченцето бяло, зайченце играло. Оле, дай да го. С Хели е много готино. Така. Давай. Се замисля, това е много хубаво нещо. Не, стана. Ма повече готини. Се замисля, това е много хубаво нещо. Много хубаво. Чувствам се много добре. Мале, Хели. Като замисля да отивам на първия изобщо не ми се учи. Ако ви е харесало видеото, харесайте и коментирайте. Да, чао!